Щастливно е царството небесно, блажени се оние, що плачат, защо тие ке се утешат. Блажени са милостивите, защо тие се помилувани. Блажени са чистите по сърце, защо тие ке го видят. Значи, моята баба умря 72 година, на 100 години. И казваше така, че да... Защото я питали църквата, какво е, що е? Църквата така, по предание не се знае кога правена. По предание казва. И 95-та година се кача място тук до църква, тук с говеята. И влязам в църквата и тогава видях звездата Казима да занимавам по македонския въпрос. До тогава не знаехме ние, че звездата е македонска. Само съм гледал на Филип Македонски неговата гробница, ама това 69 и 8 година даваха така и гледам хералдиката, звездата, дъба и лъва. Тук видях тази звезда и е така сърцето ми са. Тогава казвам, тук ние сме чисти македонци, мама. И дойде Македонията, един слика, се промени. Защото последния ми за ден дойдат да се измъкнат по бъдните. Обаче остана. И сега там се найде една монетка, турска монетка, в църквата. От 1344 година. Значи църквата е правена пред да дойдат турците. Значи да. Пред да дойдат турците. И вътре в църквата някой човек като умре по чорбажие, плаща си, като умре, съндъците кохалето и вътре на двама човека. А отвънка, като правяха ремонт, два гроба отвънки с южната страна, там източната, два гроба и си ги зариха хората си с някакви монаси там. Какво е, що ли е, не знам. По предание няма. Само камбанарията, се знае да правя, оти камбаната карат те късно, а те са били на клепала. Чугат. Да наклепала старите църкви били така. Много хубаво се чува. Значи македонското чувство се знае дека било тук. Да, как да не се знае. И това, тук има доста светии. Там, като бяхме, има църква Свети Георги, Света Петка, Свети Ерангел, отдолу Свети Илия, Света Марина, Свети Димитър. Цялото си е със светии. Обаче с рушени темелите няма нищо всичко пълното. Някакви маняри терат така на халата. Кръст жене, значи, кина или... Ама бягат, не барат много. Ходят се по този път, като се води, там го казваме Петъртя. На голото къде е. Усещане. Оттатък се казва долното възборе, отгоре горното възборе. Градището Судинград. Судинград. Стени има такива. По стената надолу, като върят и манярето и с поскрития долния край на Шилството горе, монети на Филип. Гробище има. А тук има и Филипова, нели едно? Филипово има, да. Едно село. Филипово има. Качи Кремен там. Да, точно като минеш Кремен кака и Филипово, фолката така. Има Филипово. Да ни кажеш како се викаш и откъде си? Я, Како се... Васил от Новолевски. 63 години съм.
И това, кое мога да ви кажа. Там върха Свети Дух на 22 май излизаме отгоре. Курбан се прави. Хора излизат тук, после дочи по Босомище, Лянски си го пеят, Лянско землище. И има на времето хората чукнали към банката, няма работа тук, като са живеели. Кога са сляди отдолу века в селото, от 26 година почват да се изселват, до Лянски. До 50... Айде, 60-та година, да кажем, 58-60. 160 деца имало от тук, слядат отдолу 160 деца. Сега не се женят. Имаше есергеня. Не се женят. И селото намаля. Намаля. Близо 500 жители. Бяхме 800 жители. Аз сме около 500. Значи 400 и намаля сме. Намаля селото. Но като стана преврата... Всегда намало, а не е само тук. Като стана преврата, много се измеря преврата. Това майката, всичко, инфлации, това, притеснение, много. И пространство, къде върнат, по Испания, по Португалия, по Америка има. Ако ние сме 500 жители, по България има 500 ляска. Така е. За жал, няма. Нищо не се прави, инфраструктура, нищо не се прави. Нищо не се прави. Всичко е оставено на самотек. Държава, има държава, но не функционира. Само плащаме данъците и това. И казвам на татко, така и така казвам, направихме партия македонска. Той само посмъртно, и нищо не ми рече. А не казва, че деца, чувайте се, варди се, кай езики, колко ли няма, колко ли троши. Одехме на едно събиране в Сандански. Рано 95-та година да била. 4-та да била. И в Босомище такива риба, Дял Баню Попа, Илия Шаржунджиев и аз с колата и Люкараш. И като тръгвам дома, казвам на децата на семейството, казвам, слушайте. И аз заминавам македонския въпрос в Сандански, а ако не дай си нещо, Боже, стани кам, да знаете кам, че не са те марили българите. Знаете. И устаряхме и това ще рече. Ако да даде Господ да ме тера, издржавме толкова битки, подълби, а Господ не чувай. Ете сме пак тук, се сретяваме, пееме. Има, ама. И в Македония, в Република Слушай, не нападят от сите страни. Майката има, като плачката. Като има нещо да такова, тя ги събира под крилата. Да, така е. А пък, що прави? Бранко Цървенковски мина, лажи, жипа му се откали, няма събиране. Груевски няма. Любчо, он е брадатия козил, къде на продаде и той, не става, брати. Българите какво правят? Ловят по Албания, по Егейска Македония. И барат, и И събират. барат, и дават и пари. пари, да. Ако майката нас Господ не крепи. си кюти. Господ не крепи. Айде, да сме живи, здрави. Айде. Господ ќе ги укори, така вика в Библијата. Деца сме карали нагоре. Деца. Има конференция. Трябва да събираме подписи, събери си тези фото. Кой е такова, карай да приемем калабалък, да може да регистрират партията. Регистрираха ме и отмахнаха и това. Видяха на 2-3 места кмет и една ма забраниха. Лянски, Кремен и на други места. Кремен, Кормило. Босомище беше едно време. От Босомище това не го един ловето. Видяха, че такова и не забраниха. Забрания партијата не може да се кандидираш. Па знаеме така. И во Албанија, кај што има македонци, општината ја делат на 4 за да не добие македонец кмет. Во Голо Брдо се поделени селата во 3 изборни единици да не може да изберат оној свој човек. Тоа е. И во Гора исто така. Поделено се сакаат и мала преспа да ја земат. Со Александър Поповски. Од Егејска, од Битола. Да. Симе той помина.
Пандовски? Сина му, тука, доктора Костурски? Костурски. На година се видяхме там на Рожен. Едно там, остаряхме, казвам, бе, за тази Македония няма да видим какво става. Така. Ама добре, па се движиме, тука сме. Види, да беше така лесно и нашите предци те направи. Они не дава сила, темна има, не дава. Темна сила има. Темна сила. Сега има там, не? Та истото е. Истото со името сега, што се запна. Тоа е тоа. Господ нека не крепи живи Това здрави. това може би се прави умишлено някой да вземе и да смени името, да се такова. Това, което смени името, той да не вземе това. Името Господ го дала, шо кој ќе ни го сменува? Кој ќе го менува? И то Зоран Заев мисли, че не е готов. Ние во представата во европскиот катастар не нема, ама има во Божиот катастар. Таму сме Да, пишани. да. Господ не Библията запиша кој ќе не брише на Библията себе. е писано. Вие ли ќе не бришете? Световни луѓе. Така. така. Иван, да си ни живи и здрав со Господа, се гледаме пак. Да сме живи и Е, здрави. така. Нека не крепи Господ. Амин. Чул съм по предание, че Свети Павел е идвал тук на Огнянските бани. Това е, което съм чул. Тука, значи, крштевал првото крштение кога доаѓал во Македонија. Не мога да кажа, така съм слушал. И това е. Па тоа е тоа, македонско ова е тоа. А и друго знам дека пак от такова през Студенград там, Александър Македонски мина от там през Студенград, от тук за битката при Херонея. Тој дедо Иван ни го има кажува. Сингартиски. Да. Мамичката седе. А тук горе има една дупка. Тя е като една стая в скали, тя. Яне Седнански оттам гони Яворов. Марш. Тоа не ни го кажале. Има многу приказни во Пирине. Голема битка било. Какво е? Аз точно и така си подборувахме. Значи, убиват Вапцаров, убиват Смирненски, Антон Попов, тия и тръпват ги и ми правят паметници. Ама си да ява. Какво мяса това? На гроба на Сатански няма да откараш венец, да поставиш китки. Къде е бил, къде е държава? Или по-обратно, тук си има хора, границата хладна, не можеш да идиш. Там има синове устарели, там са на таткочите майки ми, гробите тук надолу. Не можеш да иди да си запали свеща на гроба на татко ми, на майка му. Татко Небесен, ти благодарам што и денеска сум во Пиринска Македонија. Што ми го отвори патот, Господе, да врвам само по Твојата светлина. Зашто пишано е, кој врви по мене, нема да оди во темнина и ќе има светлина во животот. Ти благодарам, Господе, што ми ги отвараш словата, да сведочам и да ги озвучувам Твоите слова, да сведочам на овие луѓе. Те сакам, Господе, и те молам за македонците во Пиринско, во Егејско, во Преспанско, во Вардарско и секаде каде што се. Господе, да се сетат на Твојата милост, дека си го испратил апостолот Павле, Господи Исусе Христе, и си ја дал Твојата заповед да се шири светот Евангелие. Те сакам, Господе, Татко Небесен. Ти благодарам што го испрати Твојот единороден Син Исуса Христа, Господе, да го спаси светот. Ти благодарам што го испрати апостолот Павле во Македонија да го шири светот Евангелие. Господи Исусе Христе, јас проведувам Твојата власт и Твојата света крв ја аплицирам врз цета македонска земја, врз сите македонци, да им ги отвориш срцата, да се покајат, да те повикаат, да останат во Тебе, зашто само со Тебе победуваме, Господи Исусе Христе. Кој го победува светот? Оној кој верува дека Исус Христос е негов Господ и Спасител. И пишано е, не бој се мало стадо, зашто јас го победувам светот. Кој го победува светот, ако не оној што верува дека Исус Христос е Господ и Спасител. Те сакаме, Господи Исусе Христе, и те повикуваме, дојди во Македонија и помогни ни. Во името на Господ Исус Христос сега го врзувам сатаната и секој демон што се нафрлил врз македонската земја. Го врзувам демонот на негирање на македонското име, демонот на проклетство, демонот на магии, демонот на болки, болести, страдања, поделби, разделби, лажни религии, делопоклонства, демонот на лажни завети, демонот на болки, болести и страдања, што е нафрлен врз македонците, врз македонската земја. И сите знаени и незнани демони, кои Ти ги знаеш, Господи Исусе Христе, а ние не ги знаеме, врзани се, врзани се, врзани се. Пишано е, се што ќе врзете на земјата ќе биде врзано и на небесата.
Во Твоето вечно и свето име, Господи Исусе Христе, сега ги одврзува македонци или сета македонска земја и сите христијани во Македонија и во светот. Од секаков демон, демонски влијанија, зли души, магии и проклетства. Ги одврзуваме демонот на раздори, демонот на болки, демонот на кавги, демонот на бесови, демонот на лажни религии, демонот на поделби, демонот на негирање на името, демонот на оцеубиство, демонот на проклетство, демонот на магии. И сите знајни и незнајни демони кои Ти ги знаеш, Господи Исусе Христе, а ние не ги знаеме, врзани се и одврзани се, Господи Исусе Христе, од се што не е Божјо. И Господи Исусе Христе, потребен си ни да направиш огнен штит околу македонската земја, Господи Исусе Христе, да живееме за Твоја слава, да се разбудат македонците, да поверуваат вистински во Тебе, да Те слават и да го бараат Твоето име и да победуваат со Тебе, зашто војната не е ваша, туку е Божја. Господи Исусе Христе, Ти благодарам што овој ден си во нас и Те сакаме, Господи Исусе Христе, зашто пишано е за секој лош збор што ќе го изговарат луѓето, ќе одговараат на судниот ден. Прости ни за секој збор и мисла и дело што сме ги направиле и што сме Те разочарале. Господи Исусе Христе, Татко Небесен, Духу Свет, потребен си ни во Македонија. Те сакаме, Господи Исусе Христе, слава Ти, благослови ги македонците овој народ. Те молам за нив, Господе, и оставам се во Твои раце, Ти да се грижиш за нас. Ја оставам Македонија и македонците во Твои раце, зашто тие се Твои луѓе и Твој народ, зашто Ти си ги избрал и Ти си го испратил апостолот Павле во Македонија. Слава Ти, Господи Исусе Христе, слава Ти, Христосе. Амин. Блажени сте кога ќе ве гонат и прогонат заради мене. Блажени се кротките во дух, тие ќе ја наследат земјата. Блажени се гладните за правда, зашто тие ќе се наситат. Слава Тебе, Господи Христе Боже наш, слава Тебе, Господи, слава Тебе, Отче наш, кој си на небесата, слава Тебе, Христе Боже наш, Спасителе. Слава Тебе, Христе Боже наш, слава Тебе, Христосе. Сабота утре е света и преле недела. Црквата ке се отвори, четата да се леле причести, еден по еден ке влезат, светата кон кај леле да вземат, светата кон кај леле да вземат, салвој водата не влезе, светата кон кај леле да вземе, бело
Исус.